Хиляди активисти окупираха няколко открити въглищни мини в източна Германия, опитвайки се да окажат натиск върху правителството да прекрати използването на изкопаеми горива. Тема, предизвикваща сериозно разделение сред обществото в така наречения ръждив пояс на страната. За това информират Russia Today и агенция France Press. Протестиращите пробиха полицейски кордони и блокираха влакови коловози в три големи въглищни мини. Стигна се до сблъсъци с полицията. Екоактивистите навлязоха на територията на откритите мини Яншвалде и Велзозют в източната част на провинция Бранденбург, както и в зоната за добив на лигнитни въглища Юнайтед Шлехайн в съседна Саксония. Германия възнамерява постепенно да се откаже от въглищата до 2038 година, но според природозащитниците срокът е твърде голям. Носещи и маски, облечени в бяло, стотици протестиращи нахлуха в мина Яншвалде Ост, докато други 450 седнаха на железопътна линия, свързана с нея. Подобно действие засегна и рудника Вълзозют, също в басейна Лаузиц. Близо 500 активисти на Яншвалде до следобеда са напуснали мината по собствена воля, посочи говорител на полицията. При сблъсъци между полицията и активистите в мината трима полицаи са били леко ранени. Междувременно компанията Мибрак, която оперира друга мина южно от Лайпциг, заяви, че около 1200 протестиращи са блокирали въглищен ескалатор, принуждаващи го да спре операциите. Нямаме нищо против мирните протести и упражняването на демократични права, но отхвърляме всички форми на нарушаване на законите и насилието, заяви в изявление директорът на компанията. Както Мибрак, така и контролираната от Чехия ЛЕАК, която управлява двете мини на Лаузиц, заявиха, че ще заведат съдебни искове срещу протестиращите. Ние сме в критичен момент, прозорецът за възможности за спиране на климатичната криза се затваря бързо, заявяват от екогрупата. В мината в Саксония силите на реда са записали личните данни на около 1200 активисти, които на групи са извеждани от района. Процедурата, която ще отнеме часове, самоличността на активистите трябва да бъде установена, преди те да могат да си тръгнат. Няма арестувани.